Общинските съветници от гражданска квота Зелена партия направиха отчет на дейността си за изминалата година. Стаята за преповиване и кърмене на бебета в центъра на града, която беше заложена като капиталов разход през миналата година, беше сред първите посочени като изпълнени ангажименти. Инженер Огнян Атанасов показа и снимков материал на поставените неравности на едно от най-невралгичните кръстовища в Кюстендил. На улица Даскал Димитрий и цар Симеон, както виждате, вече това кръстовище е обезопасено. Помните, че бяхме взимали справка, така че там имаше за последните 3-4 години над 15 происшествия. Вече имаме 3 легнали полицаи от трите страни на кръстовището и надявам се вече да няма такива случаи, които се случваха преди. Общината взе мерки, сложи и допълнителни знаци, така че има хубава маркировка. Надявам се вече и съвестта на шофьорите да работи повече. Вниманието им е достатъчно заострено тук на там. Вярвам, че вече няма да има инциденти на това кръстовище. Също и маркировката около професионалната гимназия по икономика и менеджмент в Кюстендил с разчертаният паркинг в близост е вече факт. Цитирахме и поставянето на пешеходни светофари по улица Цар Освободител, главна улица на града, която е най-неврологично гледна точка на трафик. По празниците се видя, че това е страхотен проблем на Кюстендил, защото всички наши съграждани се стремят да минат по тази улица, въпреки апела, който подадохме преди няколко месеца, да се намали по някакъв начин трафика, като се преминава по обходния маршрут през булевард Раковски. Комисията по транспорта, не съм сигурен дали още разгледа това наше предложение за поставянето на четирите пешеходни светофара от пазара до джамията, но сигурно се надявам през новата година да го направи, за да може да се пътува и кара нормално по нашия град. Апелът ми е към всички пешеходци и те да се съобразяват с движението по пътищата, с колите най-вече, не само шофьорите. През текущата година обществеността редовно е информирана относно предстоящите сесии на Общински съвет, както и докладните, които са гласувани, посочи инженер Огнян Атанасов и изрази надежда, че през новата година ще има още по-голяма гражданска активност. Нещо, което е много важно и за което говорим още откакто сме общински съветници и вече е на път първата стъпка да бъде факт, става въпрос, имахме предложение за обособяване на общинска индустриална зона или така наречената икономическа зона на местото на бившето стрелбище над село Жиленци. По моя информация, вече разговорите са доста напреднали между Национална компания индустриални зони и Община Кюстендил. По сключването и подписването на меморандум, нещата са озряли и вярвам, че началото на новата година такъв меморандум ще бъде сключен. Неведнъж съм казал, че бъдещето на Кюстендил е обвързано с тази общинска индустриална зона, защото това е начина да могат да дойдат инвеститори в Кюстендил и да инвестират. Общинските съветници припомниха и отправеният въпрос към министъра на Европредседателството на България Лиляна Павлова при посещението й в града. Дали е възможно някой от срещите да бъде проведена в Кюстендил? Тогава тя отговори положително, доколкото знам има постъпки от страна и на общината за провеждане на такава среща, така че вярвам, че това ще е нещо хубаво, което се случи на територията на община Кюстендил и ще бъде полезно за нашия град. И не на последно място, през годината продължиха нашите срещи с наши съграждани, с които коментирахме проблеми, поставили сме въпросите на сесията на сесиите на Общински съвет. Смея да твърда, че нашата група е една от най-активните в Общински съвет. Поне ние сме трима човека от нашата група. Винаги по изказвания, поне двама от нас са в челната тройка в Общински съвет.